тази комисия, и в мотивите много ясно е записано, че тя цели да се проучат факти и обстоятелства, свързани с твърдения за евентуална намеса във вътрешната политика, вътрешнополитическия живот. Не изобщо някакви изявления за намеса в икономика, в формиране на цени, решения, свързани с регулатори и така нататък, а във вътрешнополитическия партиен живот в страната. Премиерът е този, който трябва да отговаря в Народното събрание, има ли намеса или няма намеса във вътрешните работи, като отговорник за изпълнителната власт. Него трябва да го извикаме тук, ако имаме нещо, и да го изслушаме какво, защо и как се случва, ако има. А това, което тук в момента се случва, е да ни превърнат за пореден път в туалетна хартия. Тук задължително, ако ще разследваме чужда намеса, трябва да фигурира държавата Съединени американски щати. Извинете, но тя прави майдани, цветни революции. Намесата във вътрешните работи на България през последните повече от 20 години е факт. Помня един посланник, който на изслушване в Сенатската комисия, това беше 93-4 година, обеща, че ще дойде в България да ни променя конституцията, за да може циганското, македонското и помашкото малцинство да си правят етнически партии. Помня и други посланници, моля, не по спомения, по проекта за решение. По проекта аз аргументирам позицията ми, защо ще подкрепим това.